Стайте всички! Стайте всички да си бегаме долу! Стайте! Стайте всички! Стайте! Стайте всички! Стайте! Хайде! Хайде да си бегаме долу! Да си бегаме долу! Да си бегаме долу! Ние сме дошли тук да се бием пушки срещу пушки, не да се борим с помпори. Помпора седи в морето и само бум-бум. Прав си, войниче, прав си. Ние не сме дошли тук да се борим с 305 мм уреди на броеносците. Прав си. От коя част си? 13-ти пеше Ирилски. Трета дружина на 12-та рота, втори Зоцин генерал. И откъде си родом? Родом. Откъде си родом? Село Радловски, Кюстендилско, син генерал. Браво, юнак. Да се разстреля за неподчинение и призоваване към дезертирство. Разрешете, господин генерал. 285 мм е. Пардон, поручик Ахтаров. Виноват, господин генерал, но... Уредите на броеносците не са 305 мм, а са 285 мм. Броеносците Турботрейс. Водоизместимост 10 600 тона. Построен в немските корабостроителница в Кил на 1890 година. Служил в немските военноморски сили до март 1910 година, когато е закупен от Турция. 10 купони 285 мм уръдия, скорострелност един зал в 15 минути. 12 185 мм уръдия, скорострелност... Браво, поручик. Вие сте знаеш, можеш офицер. На фронта имаме нужда от знаещи и можещи офицери. Така че от днес вече не сте щабен офицер. От утре сте на предната линия на фронта. Вие лично ще командвате разстрела на войника. Вървете. Върнете, поручик. Слушам. Закри се! Продължава се Позволите ми да ви се представя, господин поручик, от Дунавската флотилия, мичман Кирязов. Наполеон? Имам цяла каса. Господин поручик, не е християнско да си отиде човекът без да се покая пред Бога. Идвам да поискам позволение, да дам последно причастие на провинилия си войник.
какво последно причастие? Какъв войник? Ние го викаме Арабията. Тето ще го убивате. Виноват, господин поручик. Тето ще командвате разстрела му. Вие що сте в такъв вид? Виноват, господин поручик. Отец Серафим. Доброволец. Правете там какво трябва. Слушам. Вярваш ли, Света Богородица, почиташ ли светиите? Света Богородица беше явила на една жена от жабократа. Никак така. Е така. Чува нещо тропа в комина и решила, че някой разбойник, като иска да се намъкне, защото тя сама жена. И взима ръжена и тръгва към огнището. И като стига до огъня, вижда е така в жарта едно лице. И само очите му светят. Кажи, вика, Света майко, за какво си дошла при мен? И фърля ръжена. А Света Богородица мълчи. И само очите й светят. И тая жена като пада, ме е така направо в несвяз, пада и право в огъня. После? И после започна да вижда разни неща. Ти ходил ли си при нея? Не. Араби, иска да ти кажа. Видях я преди да дойда на войната. На пазара беше дошла, стол да си купи жената. И ми вика, Арабия, да дойдеш да ми правиш покрива. Да дойда, вика, ама отивам на войната. А тя вика, нищо бе, аз не бързам. После ще дойдеш. Простено да ти е. Гняв изпитвал ли си? Не, ма много съм се къздисвал. Абе, аз съм кибритлия. Простено да ти е. Постиш ли? Ми то, откакто сме тук, вече 2 месеца сме като на велики пусти. И от 3-4 дена нищо не съм ял. Имам тук лакерда. Хъпни си, брате. Червоугодничеството е грях. Простено да ти е. Повял съм всички от екзекутивния взвод да проверят оръжието. За да няма после господин Фел, оръжието ми засече. На екзекуция се стреля като помишен. Ето с това му се връзват очите. Ако благоволите да забележите, изпробвал съм го, нищо не се вижда. Ще ви помоля, ако благоволите да се съгласите вие с господин Мичмана да станете поемни лица. А, впрочем, господин Мичмана се подписа предварително. Защото са необходими поемни лица, за да се състави смъртния акт. След като той надлежно се състави от доктора. А, впрочем, доктора всеки момент пристига. А последно причастие в момента му се дава това. Първата редица ще стреля от коляно. Втората стоечком. Целите се право, ще да не се мъчи Арабията.
Ясно ли е? Да, е верно, господин Фел! Не чувам. Ясно ли е? Да, е верно, господин Фел! Не чувам! Да, е верно, господин Фел! Хайде да привършим си им поручик, защото има и други пациенти, които се надяват на моята помощ повече от бъдещия им труп, който трябва да освидетелстваме. Господин Фел, водете осъдение. Думата е гръцка. Идва от хули, жлъчка и рео. Така, гърците са го казали много точно. Болните от холера не само се изповръщат червата ми, буквално текат и отзад. Трябва да свикате, господин поручик. Току-що регистрирахме 772-я случай на холера в нашия полк. А заповедта за разтрана? Дай смъртния акт. Болните от холера обикновено умират за около 18 часа, ваше няма да изкара и толкова. За причина на смъртта посочваме холера. Хайде, Дико. Така. Изведи конете и никой да не влиза. Героическа постъпка е извършил мичман Купов, който с миноносеца Дръзки е торпилирал крайцера Хамидие. Заедно да го докараме тук, той е мичман Купов от Варна, за да ни отърве от... Абе, Купов, Купов... Знам го аз. Купов... Абе, ще го знаеш, той е Купов, цяла България го знае. Той е херой на българската флота. Абе, херой, херой... С миноносец може всеки. Вие нещо да не му завиждате, а, син мичман? Господа офицери! Господа офицери, не е прилично! Господа офицери, не е прилично! Вие, мичман, не сте виновен, че сте морски офицер, пратен на сушата. Я не ме съжалявай! Ако има тука някой, за съжаление, това не съм аз. А кой? Аз, мичман, съм завършил генерал-щабната академия в Торино. В щаба на бригадата думата ми тежи. И затова ви пратиха на фронта. Моряк на кон, щабен офицер на магаре. Магаре сте вие, доктора. Аз ти говоря празни приказки. И имам връзки в двамата квартира, ако щете.
И тогава докарайте ме в си мичмана един миноносец да турпилира проклетия броненосец. Може да докарам. Барем едно торпедо докарай. Ще докарам. Ако искам, ще докарам и торпедо. Можем да се обзаложим, син поручик, че никакво торпедо няма да докарате. А докато вие, син мичман, намерите плавателен съд, който да носи торпедото, турският броненосец ще ни е направил всички на кайма. Важно донесение. Не мога да те пусна. Неразположена и не приема. Подавят. Неразположена и не приема. Казвам ти, че е важно. Аз неща като тебе да идам по бойните части. Така че тръгвай си. Предавай извънредно бързо. До щаба на Черноморската флотилия Варна. Немедлено изпратете една Уайтхедова мина, торпедо, на адрес фронта при Галиполи. В разпореждане на мичман от Дунавската флотилия Кирязов. Изпращането да стане в атмосфера на пълна секретност. Подпис. Генерал Донев. Санитарната команда! Телата да се погребат в общ гроб. И да се засипят с Нилсенова. Заумрял, добре си хапваш. Ей, ще изям дипломата. Наплюскало се на празен стомах с лакер да говедото и се изповръщало червата. Трябва да вземем решение, господа, какво да правим с Тогова. Ахтаров, тук ти решаваш. Защо не ти е заповедано да командваш разстрелът, но вадиш револвера ги. Как ти? Той официално си е вече мъртъв. Доктора му подписа смъртния акт. Доктора смята да си вземе отпуск по болест, господа. Докато се позабрави възкресението на нашия Лазар. Всички сте в лайната до подмишниците. Сме, господин мичман, сме. Вашия подпис стои под смъртния млад като поемно лице. Нали? Така че добре дошли в Фецес, казваме на латински. Дефекална маса се нарича още. Глей го. Глей го, бе, глей как сладко яде.
А ние ще едем лайната. Всички сме за военен съд. Всички! Трябва да стане чудо, за да отеруем кошума. Велик е Господ. Голяма е милостта му. С негова помощ ние ще бием неверниците. За да избегнем военния съд, трябва да торпелираме броненосеца. Това е единственото ни спасение. Турците са потопили всички плавателни съдове в Мраморно море. Господа, видях го лично днеска. Така че... с Богом на идеята да торпелираме крайцера. Чакай. Аз вече... Изпратих телеграма до щаба на флота. Фецес. Благоволете да отбележите, господа офицери. Но аз с простата си глава фелдфебел знам, ако няма хляб, да се направи хляб. Ако няма дърва да се запали печката, да се направят дърва. Ако няма лодка, да се направи лодка. Защо да не се получим от враговете си, господа? Когато турците обсаждат през пролета на 1453 година Цариград, прекарали част от флотата си по суша, за да нападнат византийците в гръб. Точно така. Трябва да намерите лодка в Саровския залив и да прекарате през сушата и да я пуснете на вода в Мраморно море. Да намерим, да пренесем, да пуснем горите с правилните окончания, си им поручих. Всички сме в Фецес. Трябва да докараме лодка. И това трябва да стане за максимум 10 дни. За толкова ще пристигне торпедото от Варна. Това ще е прашката на Давид, с която ще се срази Голиат. Ура! Господа, най-добре ще е да вкараме лодката нагоре по течението на реката. Това ще ни спести около километър и 300 метра носене на сухо. Ето, някъде тук вадим лодката. Трябва да прекосим ето това бърдо, което е с надморска височина 122 метра. И общият ни път на суша е 14 км и 300 метра. Господин доктора, мичмана и арабията отиват да дирят лодка. Ние ще подготвим брега да я извадим. Thank you.
Спал на плащите! Спал, поручик! Фарал! Тръща него! Хвърнете него, Фарал! Ще ни изколят! Като такво ще ни изколят! Провалете се! Провалете се! Уния мога пак да дуя! И ще ни спозастрелят! Като такво са! Спрете се! Канистрате! Канистрате, спри се и ти! Приближи се стигматоте! Да върнем да огледаме гората! Гората! Спрет! Спрете! Ранили сме някой. Кашите с на голямата. Е, как ще го носим това чудо през баира, бе, господин Мичман? Другата няма да издържи торпедото. Айде, айде, айде! Каза на филистимянина, ти идеш против мене с меч и копие. Аз ида против тебе в името на Господа. Пръкна в торбата си, та взе оттам камък. И като го хвърли с прашката, удари филистимянина в челото му и той падна по лицето си на земята. Така Давид надви филистимянина с прашка и с камък. И нямаше меч в ръката на Давида, а имаше... Лодка. И тя се казваше Давид. Ай.
Давай. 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 Те убих тази начин. Да торпелираме проклетия хрехтър, ще пратя там, де птичките не пеят, да знаеш. Тези темпове, за да прекараме лодката, ще ни трябват 11 години, 9 месеца и 13 дни. Като не се бои денивелацията, която ще ни даде допълнителен коефициент на забавяне от 0,2 км на ден. Господин поручик, защо не си заврете аритметиката там? Де птичките не пеят. Си, Мичман, разрешите да ложа. Колелото е готово. Вие сте го правили, да не сте го правили, файда йок. Пак ще струши. Да, да. Това е. Това е решението. Колелата на уредите издържат до тон товар.
Така, разбираме. Отче! Ти! Мачкай му ушите, леко. Така, така. Шокова хиперперфузия. А? Да разбрах го, доктор. Дъмла. Дъмла го ударила заради големия зор. А? Полеко, бе. Ще му отпориш ушите. Що мърка, ще прескочи трап. Teslim olmaya gelmiştik. Predalis. Biz Afyonkarahisar Tugayı'ndanız. Yüce Allah'ın işi işte. Bulgarlar bizim Tugayımızı darmadağın ettiler. Evimize de dönemiyoruz. Burada kaldık. Ve eşkıya gibi olduk. Etrafta yağmalanacak şeyler de var. Neyse. Biz üç kardeşiz. Dün bize ateş açtınız ve kardeşlerimden birini yaraladınız. Ali'yi. Sizde bir doktor var. Doktor. Allah rızası için kardeşime yardım et. Allah rızası için. Biz köleniz, esiriniz olmaya razıyız. Hadi kal. Казваш, че иска да ми стана троби. Арабийската. Брат му бил ранен. Да го кара тук. Бягай, Арабия, помогни. Ай. Докторе, вие за военна хитрост не сте ли чувал? Nereden yürüteceğiniz mi arkadaş? Günlerde kırda maldan daha fazlası var mı? Hem sahipleri de yok ortalarda. Thank you.
Хайде. Телеграма от щаба на флота във Варна. Исканото от вас торпедо е на път за фронта и ще бъде на разположение на мичман Кирязов след 3 дни. Подпис. Какво торпедо? Какъв Кирязов? Да се открие и да бъде доведен тук немедлено. И не вдигайте шум. Всички ще разберат, че не знам какво става в поверените ми части. Насам, народе! Вино!
Çok yağmur yağdı. Komş girdim bir kadına. Çatısını temir edeceğime söz vermişti. Şimdi ikisi yakındır. Merak etme. Birkaç leğen atar. Çatıdan akan suyu toplar. Aslında yağmur suyu çamaşır yıkamak için birebirdir. Bizim orada kadınlar onu sık sık toplarlar. Karın var mı? Tabii ki var. 27 yaşındayım artık. Üstelik 3 tane çocuğum var benim. Maşallah. Maşallah. Maşallah da hepsi aç. Bu yüzden kardeşlerimle burada kalıp bir şeyler bulup götürmeye karar verdik. Стъпели са. От виното и от зора. Ти, бе! Ти се водиш по лакова на тия цитаци! Вино ще даваме конете! Бой, брават! Докторе, казах ли ти, че това е азиатска хитрост да ни провалят тия... Казах ли ти аз, а? Ти си предател, бе. Ти донесе виното заедно с тия. Това, което се е случило с конете, е съвсем нормално явление. Нарича се анафилактичен шок. Ако е речено, като се починат и им изветрее виното, ще прогледнат. Няма никаква азиатска хитрост. Сим поручик има най-обикновена натенска глупост. Кардештерме своя да бъде била суверсена. Kardeşlerin bir iş yapmaya gittiler. Като насочат към тебе оръжие, трябва да се криеш, а не стоиш като дръвник. Мене жената от Джабокрът ме чака да оправя покрива след годината. Обречките и суеверията са противни на Господа. Тогава, що съм жив? Защото такава е волята, Господна.
Ще ви сябва. Araba gidiyor. Gittikçe sarsılıyorum. Sarsıldıkça da canım yanıyor. Ama canım yandığı için memnunum. Çünkü canım yanmasa öteki dünyaya göçmüşüm demek. Казах ти, че трябва да вървим по другия път мамицата ти. Го послуш! Го послуш, мамайка! Знаете ли на колко години съм аз, господа? Колко години имам служба във войската? 36. Не ви питам, за да ми отговаряте! Виждал съм нагли типове, виждал съм идиоти. Обаче вие, господа, вие сте нагли идиоти. Би трябвало да ви дам на военен съд. Но няма да ви доставя това удоволствие. Аз, собствено, ръчно ще ви застрелям ето с този Смит и Весон. Ако не успеем да торпилираме крайцера, аз лично ще се застрелям, господин генерал. Значи въпросът е дали аз да ви застрелям или вие да се самозастреляте. Разрешите да доложи, господин генерал. Няма да се наложи нито вие да ни убивате, нито ние да се застреляме. Работата ще стане. Адъютант! На вашите заповеди, господин генерал. Да се изпратят една рота пионери, да оправят моста. Всичко трябва да се пази в дълбока тайна. Слушам. И да знаете, за тази авантюра аз не съм чувал, не съм се ангажирал. И изобщо не познавам. Şimdi bir de sütlaç olsaydı. Ha? Olacak Ali. O da olacak. Baklava da, sütlaç da.
Ребиен, кажи му, че трябва да го откараме до военната болница, иначе ще умре. Сини е скери хамп, хъстеяне си не ги тюрем из Гирек. Юкса, телефолур съм бурларда. Не опасяклар бан орда? Трети отрежат реката. Колонок и смелели ки нека, Джек. Юкса е люджик си, нали? Нерисинен кеси, Джеккар? До рамото. Омузу на кадар. Я доктор. Бан аякабыджи. Sen hiç tek kollu ayakkabıcı gördün mü? Sağ ol doktor. Sen olmasaydın ben bir hafta öncesi çoktan öte dünyaya göçmüş olacaktım. Bana bir hafta bağışladın. Sağ ol. Gel abi. Ben abi bakıyorum da kardeşlerimin silahları burada. Onlar ise ortada yoklar. Onlar silahlarından asla ayrılmazlar. Bu da demek oluyor ki onlar artık bu dünyada değiller. Öteki dünyaya göçtü. Değil mi? Susuyorsun. O zaman eğer onlar hala yaşıyorlarsa onlara benim ayakkabıcı aletlerimi bulmalarını ve satmalarını söyle. Yalnız öyle su pahasına satmasınlar ha. Aralarında çok değerli Şam çeliğinden bizlerin de var. Onları iyi paraya satsınlar. Eğer onlar öteki dünyadalarsa ben onlara zaten orada rastlarım. Hadi şimdi adamların yanına git. Seni çağırırlar. Git git. Торпедо. От господин Фелдфебела. До господин доктора. Взрив. От господин доктора. До господин поручика. Въздух под налягане. От теца. Е двигателя. Тук. Където съм аз, това е перката. Тя задвижва торпедото напред. Сега ние нямаме торпеден апарат, с който да го изстреляме. Няма и нужда. Връзваме торпедото на борда на лодката. Отварям това капаче. Вътре дърпам. Все едно, да не ви обяснявам. Все едно натискам спуска. Витлата се задвижват. При команда 3-4.
Сечем въжетата. И? Бум! Всичко е ясно. Само не разбрах е това чудо как върви. С въздуходналягане. Е, сега си представи, че тая маслина хвърчи на 500 метра, колкото е собственият ход на торпедото. Ние, за да сме сигурни, че ще улучим броненосеца, трябва да се приближим поне на 300. Ако не 100. А на 30, ако сме, ще е най-добре. Така. Внимател сказа. Пазите го, миличко, друг. Почиваме малко и като мръкне, тръгваме. Кой е вързал котвата с срязано на половина въже, кой е той идиот? Не, това не е идиот. Някой от вас иска лодката да потъне и торпедото да се взриви. Кой? Едно е сигурно, не е Али, той вече е мъртъв. И аз тия с той сарказъм, докторе. Стиви, че... Че ще ме застреляте, така ли? Ако трябва, ще ви застрелям. Докторе, ако си прерязал въжето, аз лично ще ти прережа гръкляна. Ами, може да съм го прерязал, а може и да не съм го прерязал. Не ти стиска да влезеш в морето, а?
страх те. Страх те от смъртта. Дори животното се страхува от смъртта. Аз не съм животно. Признайте си, мичман, и вие, син поручик, че се страхувате. Може би някой от вас е прирязал въжето. Не стане работата, крадеца вика, дръжте крадеца. Какво намеквате, доктора? Аз? Ти не се обаждай. Аз вързах котвата с това въже. Отде знам, че толкова лесно ще се изпокъса проклетото. Толкова с въжа изпосякохме от тия зяни имуществото. Трябва да се пести. Затова го направих. Ама не от страх. Не от страх. Страдайте, господин Мичман. Страдайте, господин поручик. Два пъти месечно броненосец се отива до Чанаккале, за да зареди въглища и амуниции. Чака не моя майката. Абаз май след войната, че се обада на она жената от Джабукърт. Дето трябва да оправя покрива. Дето видяла става горойца. Същата. Не бе, тя не си е наречената. Нищо е видял се, да, Богородица. Е, веро, малко. Половина тридцати така изгорява, но всичко си мъжата, бе. Аз тъй лятно време, като вършем, лягам и гледам звездите. Аз съм механик на вършачка. И идва една сила у мене. Идва, идва, идва. И се чуди къде е Диана. И ако жената е наблизо, у нея отива силата. Четири деца имам. Има ни острови в Тихи океан. Аз като бях където правихме около светско пътешествие и това с очите си съм го видял, има едни острови, на които всички жени ходят голи. Ма Тибидюс ли бе? Тибидюс. То там топло, много топло, по-топло от тука. И жените ходят голи. И танцуват е така. Деня 30 март 1913.
Това е нашия час. Има всички условия да стигнем почти незабелязани до броненосеца. Почти незабелязани. Почти. Но дори да стигнем, дори да ги ударим с торпедото, броненосеца няма да потъне веднага. На него има 1400 души екипаж. Всеки един от тях да стреля. Поведнъж. Това са 1400 куршума отгоре ни. 1320. Трябва да минем между капките. С две думи връщане назад няма. Този калистрат трябва да остане. Той още не е добре, освен това. Четири деца има. Е, аз какво ще кажа на тия деца? Баща ви го фана шопето. Доктора трябва да остане. И без това е слаботелесен. Калистрате, я би знаел, че ще приказваш такива глупости, да те бех оставил да пукнеш, да ти калистрате някъде. Тръгваме. Разрешете да доложа, господин поручик. Казвам. Преди атака, по устав, трябва да се чете молитва. Все велаги Боже, посочи ми пътя, по който да вървя и ме оправи да ходя по Твоите стъпки, за да се спаси душата ми. Амин. Сири Мишман, колко кила динамит има в това торпедо? 200. Иха, мисляха да го фразнем, а?
Прошка трябва, момчета. Прошка. Гребит!